Хора, случи ми се нещо уникално. Снимах се с Джастин Бибър. Ето, вижте. Горе главата, хора! Днес ще си говорим за неловки неща. Между другото, това блогче е специално за Софито. Ще ви покажем 10 най-неловки ситуации в училище. Сигурна съм, че и вие сте минавали през първата. Ето я и нея. Стоиш в скучен час и решиш да пишеш бележка на някой. Но в момента, в който решиш да я хвърлиш, учителят тя взема и я прочита пред всички. Наистина от една от най-неловките ситуации. Втората е също много гадна. Някой учител супер яко те е изнервил и си споделяш с приятел колко те нерви този учител и го обиждаш. И в същия момент разбираш, че учителят е бил за теб през цялото време. Това е адски неловко. Когато си вървиш в стаята по време на час, изведнъж се спъваш и падаш. Иска ти се да се скриеш. Но няма как. Следващото е много неловко, но пък е облегчително. Когато имаш час и се наведеш да си вземеш нещо от чантата и си назор, неконтролируемо изпускаш шумен газ и ти да се скриеш дън земя, защото всички ти се смеят. Петата ситуация е когато се оригнеш без да искаш и всичките се смеят. Шестото е отвратително. То е по действителен случай. Не се случи на мен. Един съученик вървеше по двора и видя една ниска и млада какичка. И в същия момент, в който я хвана за дупето, се обърна класната му. Следващото е много хитро. Докато правиш контролна и кажеш на съученика си, моля те, помогни ми. И в същия момент госпожата ви хваща, че преписвате. И тя ви казва строго, какво правите? А ти казваш, госпожа, просто има гумичка. В същия момент госпожата ви се чувства супер неловко, че ви се е скарала така. И когато ви подава гумичката, вашият съученик отзад са написани отговорите. Поредната ситуация е когато сте заспали в час и учителят ви събужда, като ви удря голяма книга по главата. Всички ви се смеят. Когато се връщаш, виждаш, че учителката я няма и започваш да викаш. В този момент някой от съучениците ти казва, че госпожата е тук. И когато я видиш, ти става адски неловко. И накрая 10-та последна. Помолете сте госпожата ви за химикал, защото вашият е свършил. И когато карате часа, вие започвате да гризете химикала по навик и госпожата в същия момент ви гледа как го правите. Това е ужасно неловко. Хора, това бяха. Дано ви хареса. Довиждане!